изключително важен проблем, който трябва да се обсъди в много широки граници и смятам, че инициативата дори е закъснела, защото по този начин ще решим част от проблемите, които са важни за изхранването на населението в света. Нещо повече, смятам, че тази инициатива трябва да бъде перманентна и за по-често време трябва да се обсъждат тези проблеми, които са свързани с храненето. Би следвало да се включат и по-голям кръг от хора, които са научни работници, които са свързани с тази дейност, за да може да бъде резултата по-ефективен. Подкрепям напълно тази инициатива и я смятам за изключително ефикасна.